Здравейте от Хранкоп. Ето тук Митко е член на Хранкоп от миналата година ли? Да. Стана член и вече е в нашия контролен съвет. Но да не почваме ние с съвсем сериозните, по сериозния начин. Жоро. Здравейте на всички, Жоро се казвам. Ние сме Хранкоп София кооперация, която тази година празнува 15 години правене на пазари и всякакъв друг вид дейности, като ето тази. За какво може да ви поговориме? Ще започнем с това, че много вярваме в... Хареса ми много думичката, която Сашо каза, общуването. Не кооперирането, а общуването, защото за мен кооперация ми напомня нещо от едно време. Нали? Въпреки, че се приема в днешно време. Опитваме се това да правим и да развиваме в различни региони. Ще видим доколко успешни ще се окажат. Иначе занимаваме се с доставки, правиме, нали, солидарни акции правиме, участваме по всякакви събития, където ни поканят и можем да общуваме и да допринесеме за случването на едно хубаво събитие. Кажи ти нещо. Да. Ами аз ще поема за кооперациите. Всъщност тази година е обявена за година на кооперациите, на кооперативите. В България законът е за кооперациите, затова ние сме кооператив реално по смисъл, по същност, но юридически сме кооперация. Но на мен пък не ми навява някакви спомени, най-малкото, защото ние самите, не знам тук дали има изобщо хора, които са били в кооперациите, ТКЗС-тата бившите. Така че ние не сме преживели това, което са преживявали нашите родители и баби и дядовци. Но мисля, че вече има почва за това да се кооперираме и все повече хора го осъзнават. Дали ще се нарича общност, дали ще се нарича еко-селище или група във Фейсбук, няма значение. Всъщност това е едно коопериране между хората, които по интереси се събират и правят нещо заедно. Все повече кооперативите не са локалните, не сме разположени само на едно място, в едно село, а сме по-скоро разпределени. Мрежов тип кооператив и Хранкоп го доказва вече 15 години сме една общност от хора, които нашия интерес е да си доставяме чиста храна. За да си я доставяме тази чиста храна, издирваме производители, подкрепяме ги всячески. Бих казал, че сме един инкубатор за производители, защото всеки човек с идея и още без да е започнал регистрации и прочее тежестите на администрацията, доста често идва първо при нас и всъщност се опитва да тества продукта си на пазарите на Хранкоп или в нашите доставки, в нашия кооператив. И оттам, ако види, че има интерес, преминава на следващото ниво регистрации, за което също ние помагаме и го подкрепяме. Тоест, за да имаме чиста храна, е неизбежно да правим тази подкрепа към производителите. И вече, следвайки си тази линия, решихме да направим в едно село, което е наблизо, ще да кажа съседно, но в съседната община Горна Малина, в Негушево, старото училище, по наша инициатива на Хранкоп, вече работим да стане на училище за биодинамично земеделие. Съответно на 21 и 22 юни ви каним и там да дойдете. Ще има фестивал Алтер Агро и доста пак лектори и лекции, но изцяло на тема земеделие, като тази година фокусът ни е водата и напояването, изобщо проблемът с водата в земеделието. Така че ще бъде полезно и там. За Хранкоп, да кажем, правим няколко фермерски пазара, като дейности
Най-голямата ни дейност в момента са фермерски пазари. Пазарът на Римската стена всяка събота събира около 40-45 производителя от цялата страна пристигат. Може би е най-големият и най-богатият пазар с най-много продукти. Всяка сряда на пазара Иван Вазов също имаме сравнително малък пазар от 5-6 производителя. Но започнахме пазари в Добрич, на североизток и съответно пазарът в Добрич си е добре развит. Летен пазар в Балчик. Във Варна също има много силен пазар, който се прави от местния Хранкоп. Варна Хранкоп. Странното беше, че когато Хранкоп се е заредил преди 15 години, е имало идея Хранкоп, Варна, Бургас, Пловдив, София да се обединят и да действат заедно като един кооператив, но явно нещо не се е получило и сега всеки Хранкоп си действа самостоятелно, като са си продължават да бъдат в добри колегиални отношения. Да, то е странно, но всъщност е съвсем нормално, защото всъщност си изискваше време да озреем всички и сега отново започнахме един процес на обединяване. Това също мисля, че ако някой има интерес, може да си поговорим след това. Имаме и вече го започнахме идея да направим национална кооперация, така я наричаме за момента. По-скоро мрежа от групи, които съвместно да си поръчваме продукти към производители може би в по-големи количества, за да може да се оптимизира процеса на доставките, тъй като все повече хора се преместват да живеят в провинцията, а пък в момента в селата не може да се намери чиста храна. Много е трудно. Аз искам само да обърна малко внимание дали всъщност става ясно цялото това нещо, което те правят на Римска стена. Една част от вас може би знаят, има пазар, където има едни високи цени и всъщност, защо взех микрофона, те трябва да струват много повече, отколкото в супермаркета, защото хората с двете си ръце и най-често цялото семейство е въвлечено да сътвори тази храна, да я отгледа, да я донесе, за да може градският човек да я купи и всякакви сравнения от типа на има краставици за 2 лева или защо портокалите са тук 8, а не 3, има своята причина. И аз вярвам, че трябва така да бъде и най-вероятно трябва и да са по-високи цените, което пък всеки за себе си да се запита дали трябва да изядеме 6 кила мандарини, защото са ефтини. Относно съзнателната консумация и съзнателното живеене. Така че Хранкоп за мен е изключително вдъхновяваща и успешна организация, затова се опитвам да бъда и част от нея, за да може така стъпка по стъпка по някакъв начин да реализира идеите и целите си, т.е. аз да успея да подпомогна реализирането на ясните идеи и цели, които има, защото те са много отдавна, както чухте в играта. Също така искам да кажа, че този тип обединение е изключително работещо, защото заедно сме много по-успешни и мисля, че това хем се самоподразбира, хем се забравя и има търговски момент, но защо да няма? В крайна сметка монетизирането, материализирането, ние живеем и работиме с твърдата материя, така че да отричаме парите. Аз лично не съм привърженик на тази теза. Това, което исках сега да добавя, пък вече ако имаме някаква дискусия, мога да... Ако някой от тук има въпроси, може да директно да задава. Аз бих пак допълнил за успешността. Всъщност 15 години не са много, може би, но не са и малко. И имаше една статистика, която миналата година научихме за средната продължителност на компаниите. Тя е световна в рамките на, мисля, че последните 100 години и като статистика. И всъщност средната продължителност на една частна компания е около 6 години. В рамките на тези 100 години се е разглеждало, докато на кооперативите е 15 години. Така че ние сме на 15-та година.
Може това да съвсем скоро да е нашия край, да влезем в статистиката, но може пък и да я увеличим. Но това пак си показва, че кооперативите са всъщност организации, които те, когато икономиката върви, когато всичко е перфектно, те не са чак толкова атрактивни, всеки иска да си прави бизнес за себе си. Но когато има кризи, тогава хората търсят начин да се обединят, за да се справят с проблемите на кризите и всъщност тогава се проявяват кооперациите като по-устойчиви. В кризите обикновено много фирми фалират, частни фирми, докато кооперациите процъфтяват тогава. И ние точно в пандемията го доказахме. В пандемията забраниха фермерските пазари. Както и разходките в паркове и така нататък, супермаркетите работиха, фермерските пазари ги затвориха. Но тогава ние като кооператив всъщност спасихме продукцията на може би над 30 производителя, за зеленчуци говорим, защото то беше март месец, значи салати, всички зеленини щяха да си останат необрани. Ние увеличихме обаче доставките. Като няма пазари, всъщност започнахме да правим доставки и правихме в седмицата 4 дни доставки, може би над 200-300 доставки на седмица бяха. И сравнително, т.е. справихме се в това време, но помогнахме на нашите членове. Успяхме да спасиме страшно много продукция на тези хора, които иначе нямаше къде и как да реализират. И имаше доста производители, които не са част от нашата мрежа, които не успяха да си реализират продуктите. Да кажем освен всичко друго, кооперативите, особено тези, които се занимават с земеделие, с храна, извършват една такава дейност, която и ние си извършваме, така наречената от нас контролна дейност. Ние не правим просто един пазар, на който някакви производители пристигат и си стоварват стоката, по-скоро първо си кандидатстват производителите, после минават през нашето така одобрение, като се запознаваме с цялостната им дейност, после задължително ги посещаваме и то ги посещаваме на някаква регулярна база. Всяка година или през година, понеже вече станаха доста, правим обиколки по фермите и се запознаваме на място кой как се организирал, кой как работи, какви препарати използва, какви сортове е засял. Това за нас е важно, защото така имаме обща картина на къде се движат цялостно производителите ни и също не допускаме да продават продукти, които не са ги произвели те. Тоест виждаме какво произвеждат и само това могат да носят на пазарите. Вече допълнително правим и ние още от самото начало си отделяме 5% от приходите за разходи за контрол. Правим и лабораторни изследвания от време на време на случайен принцип или пък когато имаме съмнения. Така че кооперативите и по света, така интересуваме се и сме запознати, правят и това. Даже те във Франция, например, си е направо институционализирано. Вместо биологичното сертифициране не се прави толкова от фирми, както е в България, специализирани фирми за това, а се прави от самите кооперативи. И това се нарича взаимна гаранционна система. Кооператива гарантира за своите членове, че те извършват дадената дейност по определен стандарт. При нас това е да бъде храната чиста, натурална, без никакви добавки и така. Това също си го правим. Имаме си контролен съвет. Трябва да обикаляме. Вчера Тео беше в Кресна на посещение, понеже имаше път на там и съответно се отби. И така. И ми очакваме, ако някой има въпроси, ако не,
Тук имаме 5 са останали брошурки. Това е кратко представяне на кооперацията, които ще ги оставим на инфоточката, където се раздават гривничките и билетите и който иска може да си вземе и в свободно време да се запознае повече. Също така всички сте добре дошли на Римска стена, както и пропуснахме да отбележиме от 4 години правиме 5 НДК фестивали, които са 3-дневни фестивали. Сега на 27, 28 и 29 юни предстои поредния такъв, който е под наслов за книгите, храната и родителството. Да, тук пак допълна. Не знам колко време имахме, но да, този фестивал всъщност, който е фермерски фестивал в София се казва, го правим вече 8 година. Първо беше в парк Казимов, сега е на НДК. Смисълът, там ни е доста тежко всъщност тази дейност, защото тя не е толкова печеливша, колкото се очаква. От такъв тип фестивали трудно се печели. Но по-скоро за да вдигаме шум, както каза нас, и освен това да поставим производителя в центъра, точно в центъра на столицата. Просто това е едно признание за производителите, че трудът им е оценен. За съжаление, ние си го говорим това и се стремим, но и общината, столична община включително, и държавата там в лицето на депутати, на министри, не го смятат това за толкова важно. Така че тук също имаме мисия в някакъв момент да започнем да променяме и това на позиции в властта, където могат да се взимат решения, като най-важното за нас е всъщност решенията, които на нас не трябва да дадат добри места за производителите. В градовете, където са пазарите, и да не пречат за това. Защото в момента пазарите всъщност са запушени, веригите вече са над 50% са завзели пазара. И всъщност това е един от най-големите проблеми. Затова почва да има по-малко производители, защото те нямат реален пазар. Ама Ники, тук има и още нещо, че аз мисля, че най-основният проблем за това да се случва е, че те не правят разлика, за тях е просто някакъв пазар. Те не ни разпознават като различен вид земеделие, може би малко по-преувеличено, но чиста храна и кооператив с кауза. Нали? За тях е пазара. Да, точка. Аз известно време си мислих, че ние сме си виновни сами, че не успяваме да стигнем до главите на власти имащите или общо на хора, които могат да взимат решения, че ние нещо не се популяризираме добре, че рекламата ни е слаба. Всъщност мисля, че по-скоро не е в това проблема, че е системен проблем. Просто системата избутва напред хора, които не мислят за хранителен суверенитет, ако става дума за производство, изобщо не се мисли. Субсидиите също в момента се рекламират, колко бяха? Няколко стотици милиони пак за коопериране на производителите. Тоест ще се раздават много милиони, за да се кооперираме. Кооперирането трябва да става по естествен начин. Тоест хората, ако се съберат, но за да се съберем и да имаме достъп до пазар, всъщност трябва тези, пред които отиваме и поискаме някое място, се кооперирайте, за да доставяте до веригите. Защото всъщност това е основната цел в момента на тези субсидии, които ще се раздадат за коопериране. Отделно, знаете, 80% от субсидиите за земеделие отиват в зърнопроизводителите и затова този отрасъл е развит. Зърнопроизводството е развито, но зеленчукопроизводство, плодопроизводство е катастрофирало буквално. Съответно пък, ако се чуди някой все още, тук вярвам, че никой не се чуди, но
Цените на българските плодове и зеленчуци са високи, просто защото ги няма. В много малки количества са и все пак все повече хора започват да търсят такива продукти. Български, чисти, пресни, сезонни. И това е икономически закон. Има ли голямо търсене, а ниско предлагане, цената расте. Ако се обърне това, да има по-голямо предлагане, тогава цената ще се регулира. Но за това трябва пък да има производство. Съответно, вносните зеленчуци са по-евтини, защото там има свръхпроизводство. В Турция, Египет, Македония, Сърбия, Полша за ябълките. Няма какво да се чудим. Може би има разлики в субсидирането, но по-голямото е в това, че където има производство, свръхпроизводство, там цената е ниска, а където няма производство, цената е висока. И ние сме решили да не се месим в ценообразуването на нашите производители. Даже аз повечето ги съветвам да продават на максимално високата цена, която пазара, разбира се, е готов да им даде. Защото колкото по-висок приход има един производител, толкова повече той има шанс да се развива, да инвестира и да се разрасне. И бих казал, че 90% от всички, които идват при нас, започват от нулата, но ако вървят по тази линия, нали, имат добри доходи, те се развиват и се разрастват и стават по-стабилни производители. Виждам много други, които също започват с субсидии, 5 години работят и след това тук по пътя на Доганово има едни изоставени оранжерии. Много са такива, които започват с субсидии и с нула пазар. Или пък с цел да произвеждат нещо, което е в ниския сегмент, с ниска цена. Което не е предпоставка за развитие. Ако се кандидатираме трябва да си направим една земеделска партия или не, трябва по принцип да се смени цялата система и ако управляваме ние земеделието, ако някой от вас почне да управлява земеделието, се надявам да се допитва до нас като консултанти. Съветници. Да. Ти каза ли власт и мъжчината, генерално ние сме по принцип хората, с които би трябвало да имат властта, но да речем... Исках да коментирам много накратко това с власт и мъжчите, че всъщност ние може да си вземем властта по някакъв начин в наши ръце, но е дълъг пътя. По-скоро имам и въпрос, кое най-често отказва хората, които вече са влезнали в кооператив и примерно излизат от него? Ти зачекна малко темата с субсидиите и така нататък, преди да приключиш, но има ли други причини, поради които някой е започнал и се отказал, защото е счел, че не е за него, примерно, или че не се получават, или тотално се отказва от земеделието? Неуспешните примери, как да си вземем поука от неуспешните примери, може така да го кажем. Ако става въпрос за производители, имаме такива, които повечето са, с които сме спрели да работим, са станали по-големи, отколкото им е нужен, отколкото ние можем отколкото биха продавали на фермерските пазари или в доставките. Все пак при нас е доста ограничен и физически от пространството, а и те произвеждат повече. Има такива, аз им казвам клубът на успелите, и те вече си търсят пазар, повечето търсят да изнасят, защото правят наистина качествени продукти, биопроизводство, развиват се, но те по-скоро остават в кооператива, така че тази група са добрите примери. Има такива, които се казват списнани от тук вашите кооперативни глупости, защото ние пък имаме изисквания към тях и имаме сблъсъци с някои хора. Включително за това да са достатъчно сериозни, да не закъсняват за пазара, да се записват. Изградили сме си цялостна система, която ние държим да се спазва. Като не се спазва, това създава трудности за екипа, за останалите.
Специално на Римска стена сме спрели от пазар поне 4 или 5 производителя по различни причини. Някои защото са се компрометирали, носили са продукти, които не са техни. Пак имаме правила, едно предупреждение, после второ предупреждение, накрая спиране. И някои са минали по този път. Има сега в последните 2 години имаше едни Амброзия, които са си доста добър производител. Те си наеха помещения пак на самия пазар и де факто така излязаха от кооператива. По-скоро сметнаха, че така ще им е по-удобно. Това пак го считам, че по-скоро са се развили. А пък иначе отказали се от земеделие най-често е когато са започнали с субсидии и после очакванията им за пазар не са се оказали такива, каквито са очаквали. Защото ако започнеш с субсидия обикновено, то там ти налагат и такива големи изисквания, но ако инвестираш 300 хиляди в някакъв цех и после трябва да произвеждаш, нали, буквално за да зареждаш някоя верига, а пък веригите не те пускат и те тръгнали по фермерски пазари, но така не може да се избие такъв тип инвестиция. Ако си започнал от малко и си почнал дори първо домашно производство, после си направиш малко цехче и така нататък, вървиш към развитието си, тогава, нали, това са най-добрите примери. И те не се отказват, а лека по лека се развиват. И за съжаление има, нали, друг тип, които спират. Това са, които децата им не поемат бизнеса, така се каже, от тях, земеделието особено. Имам вече доста такива, 4, 5, 6 ферми, които просто остаряват самите хора и изморяват се и не могат повече те да работят. А децата им все още не са се завърнали я от чужбина, я работят като програмисти или в някоя банка. Специално за едни от Петърче се сещам и така. Затова и по-скоро при нас това, което ние виждаме, защото работим с най-малките и също бих казал с най-активните, тези, които обикалят фермерски пазари и търсят директен пазар, те са си активни, не чакат да дойдат прекупвачи, не чакат държавата да им даде нещо. Те просто си търсят пазара и затова са активни. Така че при тях е рядкост отказването. Не се отказват, те са бойни. Добре. Като за финал да кажа, ако имате... Искаш ли само микрофона да вземеш, Адаш? Едно, да. Въпросът ми е леко в темата, но какво бихте посъветвали хора, които са земеделски производители, направили са инвестиции, всичко са си направили от тяхна гледна точка, оранжери и така нататък, и са жертва на вандализъм. Имаше тук преди 2 дни такъв пресен пример. Ясно е, че това е някакъв вид война, която някой иска, но обаче какво правим в такъв случай, какво бихте посъветвали, как такъв човек да постъпи? Това не знам. Случвало се и при нас. Има наши производители, които пострадват по разни причини. Имаше пожар, например, скоро в една пчелна ферма там в Добричко. Имало и такива, дето отива на черешите си и те са обрани. Това, което ние правим тогава в такива случаи е да се опитаме чрез кооператива по някакъв начин да им помогнем. Помагали сме в най-различни ситуации. Нали, някой път събирахме пари за една ферма овчарника. За една наша производителка се лекуваше и беше скъпо лечението. Кооператива винаги, когато има кооператив и някой от неговите членове, някой от хората вътре има проблем, стига да го адресира, хората в кооператива откликват. И сме правили доста такива акции. Имаше един производител на сливи в Кюстендилско, който
падна и си имаше счупен там гръбнак ли, какво беше. И съответно ходихме, ние правихме такива бригади, за да оберем сливите и му ги продавахме ние на пазара. Такъв тип неща правим, иначе охрана още не сме направили, но може да измислим една охранителна фирма. Всъщност това е добра идея. Можехме, ако бяхме почнали с охранителна дейност, може би щяхме вече да сме по-развити, по-големи. И още един въпрос. На какво ниво очаквате да имате помощ на областно или общинско, за да може земеделските производители да се събирате, т.е. как да кажа, да не е ваша инициативата изключително само ваша, ами да ви събират и от държавната администрация, да се събират на някакво обсъждане годишно, някакво такова месечно. Това е въпрос по болната тема. Толкова ни се иска някаква малка инициатива да се вземе от държавна администрация, община, нещо такова. До сега инициативата е в Ники и в колежката ни, която не присъства. Те са обиколили всеки един район в София, общини Ямбол, Стара Загора, къде ли не, по покана, по наша инициатива. И навсякъде, много сте готини, ама нещо не се вписвате в пейзажа. Или в София обикновено номерата са ще ви дадеме место, ама ще е там в края на града да не ви гледат много хората. Така че държавата няма интерес. Нашето убеждение е това, просто политиката е сбъркана. Политиката не е към подкрепа на, да не говориме на земеделски производител, айде оставете ги фермерските пазари, те ще изкретат. Ще ходят, ще разпъват чата и некъде ще канат по малки фестивали малко производители, но какво правят с земеделските производители? Нищо не правят. Така че няма никаква инициатива. И нека той да допълни, защото той е по-вътре. Ами аз ще дам един пример, но и преди това, както казах, ние искаме, не че ние искаме, но то мисля, че това е начина, за да се върне стимула в производителите. Трябва да са на места, където пазарите стават по-бързо и са по-силни, а не да разработваш даден пазар много дълго време. Защото един пазар се разработва, наистина му трябва време, но той се разработва с парите буквално на производителите, които ако идват всяка седмица, те имат разходи. Ако не си правят достатъчно продажби, те съответно губят в първоначалния период, докато не стигнат определено ниво. И всъщност ние сме пробвали на много места вече в София, може би над 15 локации, които не са подходящи и производителите ни лека по лека се отказват. Стартираме в началото с 15 човека и накрая финишираме с 3 и то пазар няма, приключва. И това, ето примера, който ще дам, правим пак ние, това беше точно след пандемията, 2021, мисля, че беше. Обиколихме 7 от новите кметове, защото тък му бяха избрани, които бяха на Демократична България. И конкретният пример е за Слатина. Отидохме на среща с кмета, приени добре, много учтив и ние казваме, искаме да правим фермерски пазар в парк Гео Милев. Добре, няма проблем, дайте схема, дайте предложение. Дадохме, като същевременно те казаха, ние ще пуснем анкета до гражданите в тяхната си страница, дали гражданите искат. Пуснаха и в анкетата гласуваха над 1100 човека, 1090 бяха за и 10 бяха против. Той, кмет, е много активен във Фейсбук, пусна и във Фейсбук. Имаме идея за фермерски пазар, какво ще кажете? Той ще бъде в парка Гео Милев. 4 човека под неговия пост написаха, то няма място за децата, вие тук ще водите селяни. Точно 4 коментара бяха. Аз ги обобщавам малко в момента. Нямало място за колите, те ще ли да правят мръсно тези фермери. И той, за да им отговори на тези 4, каза, да, той ще е в парка, ама не е в централната част на парка, ами на бившия паркинг за камиони.
което всъщност е през улицата, зад една площ, която не е поддържана с храсти, нали, тревна площ. Тя е непроходима за майки с колички. И дори няма и пътека, нали, алея да кажем, ами трябва да се мине по пътя. И ние на срещата, нали, на която среща последва, кмета не дойде, беше зам кметицата. Ги питаме, нали, защо там да сме, а не къде ни бяхме направили схема, която беше доста удобна в най-широката алея на парка. И те казват, ами защото ние искаме да развием тази част там, която тя не е развита. И почнете там, ние ще ви помагаме с реклама, тук с неща, пък нали, това хората ще ви научат. Не става, просто не става така. И те, после, понеже ние малко по-агресивно по някой път реагираме, на една такава среща имаше в общината. Една от директорките на общинските дружества каза, че сме много нахални, искаме само централни места. А пък ето те ни даваха места на общински пазари, които са тотално западнали, както и сега в Младост 1 бяхме. Тук между всичките търговци на примерно 10 маси правете фермерски пазари, така не става. И да, ние сме нахални, искаме да сме в парковете, в централните улици, там където са хората и съответно много по-лесно ще видят и ще имат достъп до тази храна. И айде за финал казвам, ако имате нужда от нещо, с което можем ние да помагаме, ето както за фестивали, подкрепяме всякакви събития такива, логистично. И на нашите пък събития винаги правим зона за каузи, така че ако имате идеи и каузи, може пак да ви подкрепим по такъв начин. Може ли само още един въпрос последен? Каква е вашата препоръка към хора, които сега стартират? Тоест колко да се разширяват? Това е ясно спрямо пазара, нали, колко ще си хваеме стоката, но как да подходят изобщо? Има ли смисъл много да се разширяват на коя година, на втора, на трета? Вашия бърз така коментар като съвет. Особено сега в последните 4 години работим активно самите ние да направим такова демонстрационно стопанство, биодинамично. И гледайки, наистина сме посетили над 60 ферми, аз лично. Начина на организация, всъщност, който започва от малко, върви по-стабилно и по-добре. А който се опита да направи веднага нещо по-голямо, изпитва повече трудности. Не, че има и такива, които успят, ама много по-трудно. И така че по-скоро по-мъничко първо с няколко лехи, ако можете даже, и без никакви субсидии. Най-добре, според мен. Те вносят друга енергия. И наистина го виждаме, това е в самите производители, като се стремят да вземат голям трактор, да се механизират и затова им трябват наистина много пари. Те кандидатстват по субсидии, след това стават едни изнервени, едни почват да се различават тези, които си го правят просто защото им е интересно, хубаво, нали, да, правят го с цел да се издържат, нали, т.е. продават ги нещата, но не се стремат да вземат пари от някъде отвън. Те са най-стабилните и най-добре така, според мен. На въпроса последния. Пазара показва най-добре нуждата от разширение и с какво, защото там ти на самия пазар ти имаш конкретен диалог с потребителя, той те пита, ама ти не гледаш ли това или защо не гледаш това, някой друг ти даде друга идея, ти видиш от колегата и така следващата година ти вече знаеш докъде и колко и как да се разшириш и всяка една година е учене за тях. Затова няма препоръки, това беше правилно, което Ники каза, малко, да се започне с малко, с основни култури, да не се хвърлят на супер много култури да гледат от първи път, без да имат пазар за работа. Имаме един много успешен, тази ферма за аспержи. Той почна с 2 декара аспержи, вече има 7 декара аспержи и 5 декара други зеленчуци. Но
първите 2-3 години работеше само с 2 декара, видя, че има голямо търсене и почна да се разширява. И да, и последен съвет, можете преди да започнете да ни се обадите на нас, особено на Ралица, нашата колежка, тя много обстойно и много обича да помага. Тоест да ви кажем какви продукти, например, са по-малко предлагане на пазара. Тоест да не влезете в... Ако почнете с домати и краставици, също е много трудно. На пазара, защото всички отглеждат домати и краставици. По-добре с нещо, което не е много... не се произвежда много. Може ли само един любопитен въпрос? Някой от търговска камера да се е свързал с вас или преработвателни съюзи? Не са се свързвали. Имали сме... Сега имахме една такава странна среща с Централния кооперативен съюз. Имахме, но не имахме и с Българската търговско-промишлена палата, които по-скоро там беше... Ние правим фестивал на НДК вече 4 години. Те тази година, миналата май започнаха, изберете българското, искаха да са до нас. И ние като им казахме, добре, дайте да обединим някакси, да в един стил. Да, чухме. Те не искат да работят с малки производители. Тези търговски, промишлени палати и така нататък, те си търсят големи производители, които по някакъв начин да поддържат самата асоциация, а не те да помагат на големите. Или пък на малките. Тоест малките не са им изгодни. И така. Да благодарим много. Благодариме на Сашо и на всички други, които присъстват. Има тук отпред на регистрацията тези книги. Едната е Посевните дни. Това е лунния календар на Мария Тун, който го издават в Стара Загора антропософското общество. И той е много полезен за градинари и за земеделци. А другото е вкусните градинки, което е пак за пермакултура наръчник, насочен за деца, за родители и деца. По интересен начин представено как се прави пермакултура в по-малки мащаби. Ако искате, там на регистрацията може да си ги закупите.